Здравейте, приятели! Намирам се пред моето лимоново дърво на терасата в дома ми в град Враца. В момента подготвям второто видео, в което ще ви покажа как с 2 лимона от лимоновото дърво и други продукти в кухнята ще приготвя един разкошен и много лесен за изпълнение лимонов пай. Но първо искам да ви покажа състоянието на дървото, погледнато през моите метеочила. Ако сте гледали първото видео преди малко повече от месец, началото на месец май, тогава ви показах как частично от саксията подменям част от старата торопочвена смес с нова, като лимона беше предварително подрязан, буквално усъкатен в кавички от мен, но както виждате, след един месец има много нови листа, цветове и много нови лимончета. Ето сега ще ви покажа. Ето тук едно лимонче, ето тук едно лимонче и много други малки лимончета. От старите лимони на дървото в момента са около 10-11 лимона, бяха малко повече, но аз периодично си беру от дървото. И сега идва момента, в който трябва да избереме и да отрежеме, ето с тая овощарска ножица, 2 лимона. Избора ще бъде на лимоните ето тук. Първия лимон, толкова озрял, че сам падна. И ето втория лимон. 2 лимона, напълно достатъчни за лимоновия пай, като от единия лимон ще ползваме кората, а от 2 лимона ще ползваме сока за лимоновия пай. От терасата обратно в кухнята, от лимоновото дърво откъснахме 2 лимона, които ще ги ползваме за приготвянето на нашия лимонов пай. Необходими продукти като рецепта: първо, съобразявам се с размерите на тавичката за лимоновия пай, който ще бъде изпечена, а тя е 28 см, така че ползваме настъргана кората на един лимон, ето с това, като стържеме само жълтата част, сока от 2 лимона, 500 мл кондензирано мляко, 2 пакетчета обикновени бисквити, 140-150 грама разтопено краве масло и жълтъците на 5 яйца. И така, първото нещо, което правиме, отваряме бисквитките внимателно. Ето. И изсипваме пакетчето бисквитки в кухненското фолио. Така, внимателно. Ето първото пакетче. Опаковката встрани. Равномерно разпределяме и започваме да натрушаваме. И така, с помощта на кухненското опаковъчно фолио натрушихме 2 пакетчета обикновени бисквити. Виждате, получи се нещо в купата като ситни трохи при бисквитите, като разбръкваме старателно. Така, приготвяме нашия блат, който ще бъде за кратко запечен в фурната. Ето, разтопеното краве масло е при бисквитите и продължавам да бъркам. И така, изсипахме предварително смесените продукти, домашните бисквити с разтопеното краве масло във формичката за лимоновия пай и с помощта
на ето тази чаша оформих равномерно основата по дъното на тавичката, като същевременно вдигнах стенички от всякъде с височина около 2 см. Ето, получи се много добра и равномерна основа. В момента загрявам фурната на 170 градуса, след което поставям тавичката и изпичам основата за лимоновия пай за около 10 минути. Основата за лимоновия пай с тавичката е вече във фурната и се запича за 10 минути, а през това време ще настържа жълтата част от кората на един лимон и ще изтискам сока от двата лимона. След това при жълтъците от яйцата ще изсипя 500 мл кондензирано мляко. Жълтъците и млякото ще ги разбия с моя ръчен миксер, след което ще добавя настърганата кора от единия лимон и сока и старателно ще разбъркам, за да може от киселиността на лимона лимоновия крем буквално ще се сгъсти. Разкошни са, виждате, тънко кориса. И имат много сок. Изтискахме сока от двата лимона, настъргахме от жълта част от кората и сега при 5 жълтъка изсипваме 500 мл от нашето кондензирано мляко, което ще бъде за лимоновият крем. Ето, изсипахме го, след което с нашото миксерче разбиваме старателно сместа. След като разбиеме сместа, прибавяме към нея настърганата лимонова кора и добавяме сока от изтисканите 2 лимона и отново разбиваме. И ето, основата за нашия лимонов пай е изпечена. Току-що извадих от фурната. Има невероятен кафяв, леко кафяв загар. А как ухае, просто не е истина. Какво правя в момента? Оставам блата за известно време да изстине, след което изсипвам приготвения от мен лимонов крем във формичката. Ще сме готови. Приятели, ето какво се получи. Сега тавичката отива във фурната и печем за около 15 минути. Приятели, нашия лимонов пай е изпечен след 15 минути на 180 градуса във фурната. Сега какво следва? Оставям го да се охлади, след което отива в хладилника за 4-5 часа и след това ще го пробваме. Здравейте, приятели! Току-що лимоновия пай е изваден от хладилника. В хладилника престоя около 5 часа. Ето виждате какво се получи. Мога да ви кажа, че хладилника през цялото време, докато го отварях за други неща, ухаеше на лимонов пай. Сега, настъргал съм кората от половин лимон. Направил съм си едно разкошно еспресо, с което ще пробвам лимоновия пай. И първото нещо, преди да прехвърля лимоновия пай ето в тази чиния, голяма чиния, да поръся лимоновия пай с прясно настъргана лимонова кора. Невероятно ухае.
Приятели, това видео го правя не просто да покажа поредната рецепта, която приготвям редовно в къщи. Идеята ми е как с неща, т.е. лимоните, които отглеждам от лимоновото дърво на терасата, влизат директно в приложение в кухнята. Ето какво се получи. Готови сме да пробваме лимоновия пай. Ако видеото ви е харесало, ударете по един лайк. Ако пък харесвате видеята, които правя в канала, абонирайте се. Довиждане, приятели! Приятели, време е за десерт. Време е за лимонов пай с лимони от лимоновото дърво на терасата. И е време за едно разкошно еспресо.